Теж зелену тебе.
Cadê? Caralho, tu cai, mas câmera. Vou para os dois, se me adequar, nesse que eu vou fazer. Vou para esse saco, outro lado, corpo d'água. Ok? A mim, mas câmera, tinha na 5 metros do teu, dá-me lá. Tinha citrões. Levo! Levo още пука! Лево! Лево! Добре! Ай, Алекс! Ай, Алекс! Добре! И ти е кълнен! Е, двамата, кога не е влиза ти, бе! Добре! Отдавай! Отдавай, имаш Илия! Излези. Няна! Берзиев, Калуян, Бедачев и Пуха! Слави! Да, се скарал тук, може така. Thank you.
камен. Хайде, бе. Да? Добре, бе. Сале, бе. Бързо, бе. Хайде, ка ураве. Ви се бързо, бе. Така, бе. Снимай! Добре, хайде играй, малец! Сам си те уяме! Добре, чуваме! Не е долу, не е тиги! Добре, добре! Раен бандо е! Гид, гид, Тоби! Хайде, окей! Не е долу! Не е долу! Наша! Отворете, бе! Саша, те да отнеси то колкото тя се върши, какво тя се го прати, бе! На линията беше. Е, добре. После ще видим къде е било. Боли достатъчно. Бака! Лика! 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 Ето го! Ставаме! Да! Добре! Пади от там! Може и назад! Камене! Камене! Може и назад. Не е запремено.